Здравейте отново. Може да започнем. Предполагам, че се събрахме така по-голяма част от хората, които ще дойдат. Първо да се представим. Аз съм Светлин Николаев и съм дизайнер, UX дизайнер и visual дизайнер в един от продуктовите тимове в Progress Telerik. Колегата ми, с когото ще водим презентацията, който вече се познавате, да се представи. Пак, за тези, които не са били предния път. Тази вечершната тема е графичен дизайн. Наясно сме, че вие посещавате трак за Frontend Development, но дизайн е голяма част от процеса на работа, с който ще се сблъсквате в обучението си и последствие в работата си. Ще ви се налага да работите и партнирате заедно с графични дизайнери, както и с девелопери. Е хубаво да сте наясно с терминологията, понятията, с които работят графичните дизайнери, техния начин на мислене, за да може да вдигнете продукта, уебсайта, приложението, по което работите, на едно по-добро ниво. Като идеята на презентацията, защото това не е толкова лекция, няма да влезем в някакви дълбочини, просто ще докоснем темите, които са свързани с графичния и визуалния дизайн. От там нататък, вече ако имате интерес в тази сфера, може да предоставим допълнително материали или линкове, където да се запознаете с нещо, което ви интересува. В следващите, може би, час и половина ще има много теория и ще се опитаме да ви покажем как да конвертирате RGB към CMYK, да познаете Pantone, но за съжаление котката вчера игра на Майнкрафт и настъпиха някакви промени в презентацията, така че няма да правим нищо от това. Голяма степен дизайна се възприема и е близък до литературния език, защото има свои изразни средства, с които може да представим някаква идея, можем да опишем преживяване и можем да насочим потребителя на приложение, вебсайт или нещо, по което работим, да извърши някакви определени действия, които ние искаме от него или той би искал да направи. И като всеки език, дизайнът се състои от отделни елементи. Най-бейсик елементите са точка, празно пространство, линия, цвят, форма и текстура. Като примерно точката е най-така basic елемента, който може да върху празен лист ни кара да фокусираме вниманието си към нея и внася някакво отношение и някакъв ред в нещата. Две точки, ако добавим още една точка, моментално нашия мозък ги свързва с линия. Те могат да образуват форми, също така могат да създават патърни и шарки и също така могат да пресъздават някаква перспектива в зависимост от това дали имаме светъл обект на тъмен фон или обратното. Могат също така да внушават някакво отношение между обектите. Линията има психологичен ефект на разделение и в зависимост от посоката и големината си също може да упражнява някакво влияние върху нашите възприятия. Тя може
да свързва отделни елементи в дизайна, може да внушава движение. Хоризонталните линии могат да създават и да внушават граници между обекти. Също така могат да внушават и някакво настроение. Обикновено линиите, които са прави хоризонтални, следват и придават внушение за спокойствие, за някакво serenity, докато диагоналните линии са по-динамични и внушават движение, посока, сила, скорост. Работим също много с различни форми в графичния дизайн, като тези форми могат сами по себе си, в зависимост от това дали са с различни цветови стойности или в различни измерения, отново да внушават и да концентрират някакъв обект. Като тези форми могат да бъдат както позитивни, така и негативни. Негативната форма е също толкова силна като позитивната. Нещо, с което изваждаме от даден обект, но отново показваме, има някаква видимост на тази негативна форма. Цвета е друга характеристика, друг аспект на графичния дизайн. Освен примитивите, които се използват, всичко в природата има цвят, като този цвят е с различни, сам по себе си цвета има различни характеристики. Стойност на цвета, hue на цвета, или колко този цвят е светъл или тъмен, или хроматичността на цвета, колко е наситен или колко е избледнял. Текстурите са друг аспект на материалите, които се използват в графичния дизайн, като те са основно комбинация между форми, патърни и цветове. И тук искам да ви пусна едно They say knowledge is power, but how do we make knowledge powerful? Especially when that knowledge comes in the form of data. Lots of data. How do we find the meaning? Tell the story. Share the story. Infographics, where data meets design. What makes good data visualization? Take a few seconds to count the sevens in this number set. How many were there? Not sure? Now try. A simple color change makes comprehension almost instant. Color is one of several pre-attentive attributes, like size, orientation, flicker, visual clues that the human brain processes within 250 milliseconds. Now imagine that we're not looking for specific numbers, but patterns. We can use color to show correlation, size to show quantity, or orientation to show trends. And not just data. The power of design can be used to better communicate all sorts of information. Processes, hierarchy, anatomy, chronology. Better communication through innovation. Because your message is only as good as your ability to share it. Това видео илюстрира основните принципи на дизайна и как се работи с обекти. Но дизайна не е точна наука. Може би това е едно от нещата, което всеки има отношение. Най-вероятно сте чували, че всеки е дизайнер, защото всеки разчита на своите визуални умения и възприятия, за да може да оцени света около нас. И това е нещо съвсем нормално. Това са
субективни възприятия, които в никакъв случай не може да вкараме в някаква рамка, но все пак съществуват някакви принципи, които определят даден дизайн като по-привлекателен или насочен към определена аудитория, която би го възприела по-добре. Като тези дизайн принципи се опитваме да ги синтезираме в един от тях е баланса, който е психологически еквивалент на равновесието. Като дизайн принцип баланс нарежда частици от изображението в тяхна естетична потреба. Като изображение баланс се смята за формален, когато е симетричен, и неформален, когато нямаме пълна симетрия. Цялото изображение е балансирано. Неформалният баланс е по-динамичен и съответно задържа вниманието на зрителя по-дълго, както и носи някакво визуално послание. Като баланс може да бъде хоризонтален, вертикален, радиален, всякакъв вид геометрична конфигурация. Композицията е друг принцип с елементи на дизайна, като тя внушава усещането за завършеност. Също така може да предаде движение или да фокусира внимание върху обект от дизайна. Принципи на композицията са както в фотографията, така и в графичния дизайн, Rule of Thirds, където изображението се разделя визуално на 3 вертикални и 3 хоризонтални части и зоните, които се падат в пресечните точки на хоризонталните и вертикалните, с така наречените PowerPoint, където нашето око се опитва просто подсъзнателно и изместено към тези точки в изображението. Има принцип за водене на окото, когато имаме части от изображението силно графично насочени и съответно концентриращи се в една точка. Окото ни обикновено тръгва към и се фокусира върху тази точка, като това ни дава възможност или да потушим това, което се случва на бекграунд, или повече да фокусираме зрителя върху нещо, което се случва в епицентъра на събитията. Друг визуален пример за водене на окото. Пропорциите са също много важни при конструиране на някакъв графичен продукт. Когато пропорциите са в добро отношение, като казвам добро, пак няма някакво правило за това, няма някаква математическа формула, въпреки че има много концепции за ред на Фибоначи и фигури, които се образуват от пресичането на елементарни геометрични форми. Но реалността е, че ние не го възприемаме толкова математически деструктурирано, но пак има някакви основни пропорции, които идват по-скоро от природата, отколкото от математиката. Природата не е нещо, което се слави с определена точност. Друг принцип в дизайна е перспективата, която създава обекти, подредени в двумерно пространство, така че те да създават усещането за триизмерна конфигурация и триизмерен свят. Перспективата добавя реализъм към изображението и може да се ползва отново, за да привлече внимание към нещо, което се случва. Перспектива се постига с различни по големини обекти, които се застъпват с форми и с обекти, които са
извън фокус, за да създадат усещането за дълбочина на зрителното поле. Като перспективата отново е свързана до голяма част с геометрията, с понятието за обежна точка, за разтягане на пространството от една обежна точка към нас, или две обежни точки, когато имаме обект, който се гледа над хоризонта и съответно създадем перспективни линии, които успяват да доставят двумерните повърхнини да се пресичат по такъв начин, че да виждаме тяхната пресечна точка. Това е като гледане на куп и виждането на три страни. И три обежни точки, които създават дистортед перспектива и създават усещането за големина, за мащаб или съответно за нещо, което е малко. Също така създават усещане и за движение. Фокуса, както беше застъпен в повечето от елементите, една от основните концепции на дизайна е да фокусира вниманието на нашия зрител върху даден обект. Той може да се постигне чрез на базата на цвят, на базата на форма или на базата на контраст между обектите в дизайна. Движение наричаме начина, по който дизайна води окото през композицията. И патърните се използват като уж случайно и непланирано добавим обекти и създадем така малко креативен хаос, защото в природата подобни мотиви, не като този, но подобни се повтарят навсякъде и чрез патърните можем също така да създадем и някакъв ритъм, който представлява поредността и повторяемостта на обектите в нашия дизайн. Движението и ритъма заедно създават еквивалента на музикален ритъм в дизайна, ако може да се направи такава аналогия. Разнообразието придава контраст и се състои от различни обекти, които успяват да направят изображението не толкова скучно и по-приятно за зрителя. Като ако нарушаваме някакъв патърн, също може да създадем и да дадем живот на изображението. Да счупим повторяемостта на патърн и да създадем по този начин някакъв ритъм. Хармонията в визуалния дизайн означава по какъв начин част от изображението се отнася към друга част от него, дали се допълва, дали чертае някакви ясни граници и това всъщност оформя целостта на дизайна, по какъв начин се свързват отделните елементи от него. Като единството и хармонията създават композицията. Това беше сухата теория и сега ще дам думата на моя колега, който ще ви запознае с цвят и типография. Така, мерси. Цвят, да си поговорим малко за него. Какво е цветът?
Цветът е това, което обединява дизайна в всяка една сфера, било то графичен дизайн, индустриален дизайн, текстилен дизайн, фотография, ако щете. Но преди да продължим за цвят, понеже разгледахме така различни компоненти на дизайна и от първата лекция, като ви питах как ви се струва тази UX дизайн материя, вие казахте, това е нещо едно такова размито, неясно. И затова една задачка за качка. Бързо можете ли да ми кажете колко е сбора на числата от 1 до 100? Броя до 5. 1, 2, 3. Браво. Добре, как го сметна? Моля? С Гаус? Така. Така. Значи първото и последното са 100 плюс 1, 101. И така 99 плюс 2 е 101, т.е. 50 по 101 правим 5050. И това е една така зависимост, която са открили много отдавна, всъщност преди Гаус. И как са открили? Ами те са наблюдавали предметите, хората в древността, предметите около тях, събитията, които се случват, и на база на това те са извели някакви такива математически формули. Тоест може да кажем, че до някъде математиката, така каквато я познаваме, произлиза малко или много от дизайна. Затова нещата въобще не са такива размити, каквито ги мислите. Те си много точни и си имат ясно обяснение. И в контекста на това ясно обяснение, цвят е това нещо. Да, цвета е светлина. Светлината, както знаем от физиката, си има дължина на вълната и различната дължина всъщност обуславя различен цвят. И виждайки ние различни материи, ние ги виждаме в различни цветове, поради простата причина, че тези материи имат свойството да отразяват светлината по различен начин и да я преобразуват в различна вълнова честота. Това научното за цвета, ненаучното, цветът е емоция, цветът е история, цветът е някакво събитие. И в този ред на мисли има няколко цветови взаимовръзки, които са много важни за това как ние боравим с даден цвят. И тия взаимовръзки, всъщност, за първи път мисля, че Нютон всъщност е човека, който открива така нареченото цветно колело. Не това колело, това колело. И то представлява една логическа подредба на отделните чисти, може да кажем чисти цветове. Да, то нагледява връзката между тях и ни показва как смесването на два отделни цвята влияе върху създаването на друг. И понеже ние ще гледаме дизайни на монитори, се занимавам с RGB модела, или това е модел за смесване на цветовете. В реалния свят цветовете се смесват по различен начин, но понеже тук говорим за като кажем, поток от светлина и начина, по който тя се смесва в нашите монитори, използваме този модел. Нали, знаете, в мониторите има едни пикселчета, всеки пиксел има диодче за зелена, червена и синя светлина. Всъщност оттам RGB, Red, Green, Blue. Това суха теория, знаете го, предполагам всички. Това, което може би не сте се замисляли, е, че всъщност тези три цвята са така наречените първични цветове. На база на тях, чрез смесване на различни стойности, получаваме вторичните. И на база пък на тях, третичните,
какво е характерно за тия цветове и защо ви ги казвам първични, вторични и третични. Има една друга особеност, която показва тези зависимости. Това са така наречените аналогични или комплементарни цветове или цветови взаимовръзки. Аналогични са цветовете жълт, оранжев, червен или примерно син, зелен, пурпурен, да кажем. И комплементарни са точно тези, които стоят едни срещу други. Примерно жълт с син или зелен с розов. Не знам как изглеждат на проектора тези цветове. Но да, може да си ги представите. Що ви казвам тия неща? Защото по този начин ние изграждаме някаква цветова палитра за нашите дизайни. Обикновено, когато създаваме някаква палитра, е хубаво да използваме различните подходи, които са първия подход, използването само на аналогични цветове. Втория подход, използването на комплементарни цветове, т.е. цветове, които са едни срещу други. И има и още два подхода, използване на цветове, които са разположени по колелото под формата на квадрат или триъгълник. Значи като мислено спуснете линии по отделните цветове, тези, които образуват квадрат, са добра комбинация цветна, или тези, които образуват равностранен триъгълник. Също така. На цветове, да. Повечето са с оранжеви светли тонове и синкави тъмни тонове, което създава допълнителен контраст и допълнително внася някаква динамика в изображението. Точно така. Отделно от това, ако искаме да изрежем някаква сцена, ако искаме да сложим едно видео върху друго видео, използваме такива контрастни цветове за бекграунд, защото после по-лесно ги изрязваме. Така, първичните, да, виждате как са разположени под формата на равностранен триъгълник. Вторични, третични. Освен тези принципи за изграждане на цвят, има и такива взаимовръзки, които са контекстуални и идват от реалния живот и начинът това свързани са с това как ние възприемаме цветовете или как сме научени да ги възприемаме. Това са така наречените цветови стереотипи. Веднага може да ми кажете кое колело е на момченце, кое е за момиченце, кое е на Иванчо, кое е на Марийка. Когато тръгнете да мислите някакви такива дизайни, трябва да имате предвид къде и как ще се използва софтуера. Примерно за сайт на болница ще използвате бяло и светло-синьо, защото тая комбинация свързваме с чистота. Нали? Трябва също така внимаваме за различни цветови стереотипи в различните култури. Пример такъв, червеният цвят може да значи живот в Индия, обаче в Египет той значи смърт. Така че, да, или пък в Китай, което е символ на щастието, червеното. Трябва да имате предвид за кого правите дизайна и по какъв начин той би възприел тия цветове. Другото нещо, което Светли отбеляза за цветния контраст, обикновено в един интерфейс елементите не са изолирани един от друг и за да може да направим интерфейса по-четим, по-ползваем, ние използваме достатъчно нужното цветово изражение на контраста. И така, да вземем, ето този пример, който е веднага
ви се набиват на очи иконките, без дори да е нужно да прочетете изречението отгоре, което ви казва използвайте или кой си логин, ви веднага разбирате, че всъщност трябва да кликнете на някои от тия иконки, за да се логнете в апликейшена. Друг такъв пример за цветен контраст. Сайта на Apple, такъв по-хубав пример. Виждаме, нали, новия iPhone, така, обаче нещото, което ние подсъзнателно сме забелязали, но дори не сме се усетили, че сме го забелязали, е горе вдясно синьото бутонче, което ви казва, елате тук сега и си купете телефона. Така че много умело се ползват тия приеми. Както виждате, цялата страница ни е черно-бяла, имаме едно синьо, което е горе вдясно и което ни привлича вниманието. Много трябва да се внимава обаче, като се използват такива контрасти, защото може да се стигне до това нещо. Или това са така наречените хроматични аберации. Ще го задържа малко на екрана този слайд, да ви изтъкат очите. Какво представляват хроматичните аберации? Това е невъзможността на нашето око да пречупи и да възприеме правилно светлината. Не знам, може би ще най-добре да ви го нарисувам от къде се получава това нещо. Различните цветове имат различни честоти на вълната и ако си представим нашето око, че е една така леща и ни постъпват някакви различни цветове през тази леща, те се пречупват по различен начин спрямо това с каква дължина или честота са. И в идеалния случай те трябва да се пресекат в една точка. По този начин ние имаме чист ясен фокус. Обаче ако нацелим точно такива цветове, които имат странни честоти, се получава нещо такова, да речем. Т.е. не може да се съберат в една точка. Получава се една такава зона, която нас ни дразни. Това пак суха теория, но да, не използвайте, моля ви се, червен цвят на син или син цвят на червен фон. Стига толкова цветовете, типография. Чува ли се? Така? Много силно се чува, извинявайте. Добре. Какво е типографията? Тя от графичния дизайн занимава се с правилната естетическа употреба на шрифтовете. Освен състезанието Познай Пантона, може да се направим едно Познай шрифта после. Това ще е интересно. И шрифта, добре, обаче какво е шрифт? И начертание, външен вид на писмените знаци. И той всъщност е централното понятие и взема основна роля в типографията. Като казвам шрифт, на български шрифт означава всички тези три думи, които са в английски, които се използват като термини в типографията. Typeface, font и font family. Ако трябва по-коректно да ги преведем, Typeface това ни е начертанието на буквите или някакво специфично художествено оформление. Фонта ни представлява пълната колекция от пропартита или признаци на определено начертание. Примерно големина, размер, полза, дали да е regular или да е italic. И Font Family-то всъщност е набор от няколко typeface-а. Arial, Helvetica, Verdana, Tahoma може да се каже, че имат близки едни до други typefaces или близки начертания, затова са едно Font Family. Освен тия три понятия, съществуват понятието серифен и sans-серифен шрифт, или шрифен и нешрифен. Сами виждате каква е разликата. Серифните елементи са представляват малки удължения
на по-големите, на главните линии. Те могат да имат различна форма, в зависимост от стилизацията на шрифта. Sans-серифните ги използваме най-вече на екрани и на монитори, защото позволяват по-правилно, по-чисто изписване на символа или на буквата. Да, чалга и техно е добро сравнение. И като казваме чалгата, Times New Roman, нови цигански времена. Да. Times New Roman е от категорията роман шрифтове. И всъщност да, съществуват различни стилове шрифтове. Един от тези стилове е този. Друг стил е скриптовия стил. Тези скриптове шрифтове имат наподобяват ръчно изписване. Може да имаме и Black Letter стил, който се свързва с ранната типография и изобретяването на печатната преса. Също така наподобяват калиграфията по това време, много популярна. Друг стил, Monospace, всички го познавате, куриера от Visual Studio. Изключително се ползват Monospace шрифтове за писане и четене на код. Защо? Защото всичките букви имат еднаква ширина и това позволява по-лесна идентация, по-лесно четене на различните функции. Какви са елементите на шрифта или метриките? Основното нещо е кегела. Кегела няма общо с кегеловите упражнения при жените. Всъщност кегела ви е височината на буквата, височината на шрифта от най-горното изчертаване или най-горното къмшиче, което се казва ascender, до най-долното, което се казва descender. Какво имаме? Лединг е другото нещо. Лединга ни е междуредовото разстояние. Той играе всъщност основен фактор за четимостта на един документ на една страница. Знаете ли, да, всички сте се занимавали с текстова обработка, писали сте някакъв документ в Word. Какъв ви е препоръчителният лединг, за да може един текст да се чете добре? 1,5 от височината на реда. 1,3, да. Най-точното е 1,33, ако трябва да сме пак математици. Но да, приема се, че 1,3, 1,5 е препоръчителният размер. В зависимост от това вече колко текст искате да съберете на една страница. Дали, ако искате повече редове, ще ползвате по-малка разредка. Така, и другите понятия, всъщност тук ги няма записани. Тракинг и кърнинг. Тракинга е свързан с разстоянието между отделните букви, а кърнинга пак е тип тракинг, само че разстоянието между една-двойка букви. Примерно, и в кирилизиран шрифт също го има това нещо, но най-често се забелязва в латинските символи. Така. Другото е, хикс височина. Защо хикс височина? Това е височината на малките букви или по-скоро на хикса, защото това е единствената буква, която няма асцендъри или десцендъри. Или не може да има в различните шрифтове. Друго пропърти на шрифта е размера. Много е важно също за четимостта. Хубаво е, препоръчително е да не използваме такива големи разлики в размера на буквите, когато се отнася за едно и също съдържание, като заглавие и текст под него. Сега, първото нещо го прочитате, обаче отдолу какво пише не е ясно, трябва да се доближите супер много до него, така че хубаво е да, ако
ако параграфа не може да го направим по-голям, тогава заглавието да направим по-малко, за да накараме човек да се доближи и да прочете всичко. Така. Други съвети за използването на шрифтове. Да, използвайте шрифтове от едно и също семейство. Да не са серифни, sans серифни, или ако ги използвате, трябва много прецизно и много да внимавате. Не трябва да използвате повече от 2 или 3 шрифта в един дизайн на интерфейс. Примерно, ако започнете с Arial или Arial, карайте се с него и да, обръщайте внимание точно на тази разлика в големините и четливостта. Също друг много важен съвет: не използвайте винаги главни начертания на буквите. Трудно се четат. И така, кой шрифт трябва да използвате като цяло? И отговорът е зависи. Пак ще кажете, много са размити нещата. Да, размити са. Просто вие трябва да прецените спрямо целите на вашия проект и спрямо хората, които ще ги ползват, какви шрифтове да използват. Ако правите, примерно, сайт на някаква метал група, ще използвате Black Letter шрифтове. Ако правите дизайн на технологична компания, да речем като Apple, ще използвате такива изчистени серифни шрифтове. И така, има някакви тенденции, които нашумяват през определен период от време, и това всъщност не е свързано само с шрифтовете, а като цялостна стилистика на дизайна. И за тях Светло може да ви разкаже набързо. Като тенденции в графичния дизайн, както и в всичко останало, има някаква цикличност. И тези слайдове, които имаме, са от едно известно време, когато започна тази трансформация от скюморфизъм към flat дизайн. Това така се разпространи, може би, във всички технологични аспекти на дизайна, като операционни системи на повечето големи вендори, Apple, Google, Microsoft. Всички започнаха да опростяват своя интерфейс и да минават от такива по-силно графични, триизмерни, много графично интензивни дизайни към нещо доста по-стилизирано и доста по-фокусирано върху съдържанието, а не върху обвивката. Ако погледнете назад как изглеждаха шестица, седмица от OS-ите на Apple и гугълските телефони преди Material Design, всичко беше заоблено, хвърляше сянка, имаше много текстури, много визуален шум и това опит за повторение на елементи от природата в някакво устройство, което първо, че няма такава чисто натурална връзка с тия неща, беше малко странно. Като тук илюстрация на билети за кино, които наистина приличат на билети за кино и може да ги откъснеш на телефона си, което може би е яко, обаче не знам доколко от сегашна перспектива би се възприел за нещо окей. Като скюморфизма принципно е опит за наподобяване на някакви природни проявления, нещо, което наистина съществува като обект, може да го пипнеш, завъртиш и
и то съответно да реагира на този интеракшн. Също в скеоморфизма се използват текстури, които са натурални, които съществуват в природата, дървета, кожи, всякакви така по-графично интензивни неща. И в контраст с това са чистите цветове, изчистените форми и необременяването на зрителя и на този, който консумира вашия дизайн, с обвивката, концентрацията му да бъде върху самото съдържание, върху нещата, които искате той да прочете, нещата, които искате да види. Това е като телевизора ви да има една пишна барокова рамка и да го осветите от всички страни с по един прожектор с различни цветове и да се опитвате да гледате нещо на него. Няма да е най-готиното преживяване. Това в момента не мога да кажа, че е тренд, защото реално всички го използват и въпреки че стартира от по-скоро мобилния дизайна на мобилни приложения и се наложи първо там, след това навлезе в сайтовете, single page сайтове, които да са с изчистена навигация, изчистена типография и много, много ясен меседжинг. Така че може би е нещо, на което е хубаво да обърнете внимание, като дизайнвате или правите фронтенд на нещо, дали достатъчно се концентрира вниманието върху самото съдържание на нещата, които са важни, или повече пара отива в свирката, в правенето на някакъв красив шел, но този шел никой реално няма полза от него, защото не му върши работа. Ето контраст между два продукта от преди известно време, как са изглеждали и как изглеждат в момента. Тук мога да ви пусна едно видео, което пак е от така близкото минало. Процес на работа, как беше създаден демо апликейшъна за артилерийски контроли за Windows 8. Нещо, което не се наложи много като платформа, поне в мобилния свят, но от него еволюира Windows 10, който евентуално Microsoft ще могат да извлекат някакви страхотни ползи от. Това са 45 минути работа, свити в около 4. Така че няма да ви изтажим дълго видео.
След толкова много теория, толкова късно вечерта, да направим една пауза от 10 на минутки и след това са ми подготвили едно практично упражнение, един workshop по-аналогов, няма нужда от компютри. Ще ви трябват само ръце, ножици и едни списания, които сме ви приготвили.